Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Спомни си сега една много ключова реплика, която със сигурност си чувал от хората, които са по-големи от теб. Те казват така: пожелавам ти да не ти се случва това, което майка ти ти мисли, пожелавам ти да ти се случи това, което хората ти мислят и си мислят за теб. Именно, много интересна ще бъде днешната тема, защото ще си поговорим именно за това. Защо хората в древността, искам да забележиш по тази реплика, изобщо не са се съмнявали, че това, което хората си мислят, ще се случи. Те просто са били абсолютно убедени, че това, което другите си мислят, ще се случи, и по-скоро ти пожелава да ти се случи това, което другите хора си мислят за теб. Защото да, онова, което хората си мислят за теб, винаги е малко по-преувеличено, и то в много положителна посока, нали така? Както се казва, чуждата кокошка изглежда толкова голяма като гъска. Обаче, наистина ли мислите имат способността да се превръщат в неща? Наистина ли мислите се материализират? Именно за това ще си говорим в днешната ни среща. И аз съм уверена, че факт, че това лайфче те намира точно в момента, това означава, че ти по някакъв начин си го привлякал със своите вибрации, с това, което излъчваш от теб. Така че вярвам, че отново ще ти бъда изключително полезна. Та. Ако не си гледал предишното ни клипче, което се нарича Закона за вибрацията, непременно го гледай, защото всичко, което ще продължим да си говорим днес, стъпва именно на информацията и на нещата, за които ти разказвам там. Да, всяко нещо във Вселената, всяко нещо около теб има своя честота на трептене. Дори самия ти във всеки един момент имаш своя собствена честота на трептене, вибрация, която излъчваш от теб във всеки един момент. Това го говорихме в миналото лайфче и смятам, че повечето хора вече осъзнават, че това е абсолютния факт. Но нашите мисли, чувства и емоции също имат своя собствена честота на трептене. Всяко емоционално състояние, през което преминаваме, има своя специфична честота на излъчване. Нашите мисли, нашите копнежи, всичко това, което виждаме във въображението си, също има своя енергия, своя честота на вибрация. Така, какво всъщност е материята? Защото мисълта всъщност е енергия, която излъчваш във всеки един момент. А материята е сгъстената енергия. На по-късен етап, разбира се. Сега ще вляза още малко в детайл. Понеже знам, че ти звучи малко отнесено, представи си го така. Мисълта е финната, леката, ефирната форма. А материята е по-грубата, по-твърдата, по-възможно да е пипнен форма. Абсолютно същата аналогия може да си представиш с парата и леда. Те са две състояния на абсолютно едно и също нещо, нали така? Две различни агрегатни състояния. Парата е нещо, което не можеш да го видиш, но при определени обстоятелства тази пара се кондензира и при други определени условия, които се случват, тази пара, напълно невидима, лека и ефирна, точно както мисълта, нали така, ще се превърне в лед или в твърда субстанция. Изглежда на пръв поглед странно, особено за съвременния човек, който толкова силно е потопен в материята и в материалните неща и в това, че всичко, което може да пипне и да види, само то е онова, което съществува. Но със сигурност всеки един човек не може да не си зададе въпроса откъде идват нещата, които има около нас. Огледай се дори в момента около себе си. Всяко нещо, което имаш около теб, сградата, в която се намираш, мебелите, които има около теб, всяко нещо, което в момента ти можеш да пипнеш и да видиш като материална субстанция, някога е било във вид на пара, в друго агрегатно състояние или във вид на мисли, копнежи, намерения и мечти.
Нека да се върнем много-много назад във времето. Във времето, когато е живял един от най-големите гении въобще на цялото човечество, в цялата еволюция на човечеството, поне тази, която познаваме в момента, Леонардо да Винчи. Той е абсолютен гений. Обаче представяш ли си как са изглеждали неговите идеи за неговите съвременници? Защото тогава във времето, когато Леонардо да Винчи е искал да направи така, че човека да може да лети, това е било абсолютно немислимо в онзи момент. И ако от днешна гледна точка на нас това не се струва като нещо най-обичайно, вече има толкова много неща, които летят, включително хората в самолетите, включително дронове летят навсякъде около нас и така нататък, и така нататък. Откъде идват всички онези според теб приказки за деца, за баба Яга, която лети на метла и всички онези неща, в които едно нещо се превръща в друго и се случва такава метаморфоза. Знаеш, че всички приказки имат много-много сериозни корени далече в миналото. Но аз се връщам на нашия герой от днешната ни среща, Леонардо да Винчи. Да, от днешна гледна точка, идеите, които е имал този гений, звучат толкова естествено и нормално, но представиш ли си как са звучали за неговите съвременници? Те са звучали като абсолютна утопия, като нещо напълно налудничево и като нещо абсолютно ненормално. Този човек е искал да направи така, че човека да може да полети. И той всъщност е отделил много дълго време от живота си, посветил се на това. Освен, че е бил художник, архитект, освен, че се е занимавал с толкова много неща, освен, че оставил следи в толкова много различни аспекти на живота, Леонардо да Винчи е опитвал да имитира крилото на птица. Той много дълго време е наблюдавал птиците, техните движения, начина по който те излитат и кацат и е искал всяко това нещо, всичко това да може да бъде приложимо и за човек. Искал да направи така, че човека да може да полети. И ако днес в съвремието имаме тази възможност и има толкова много неща и толкова много възможности да летим чрез самолетите, чрез хеликоптерите, чрез парапланерите, още толкова много начини имаме с които да можем да летим и да се преместваме от една точка в друга, то всичко това е започнало някъде много-много назад във времето. Някъде в мислите на един луд за времето си човек. Има много такива луди гении, които когато са били живи по време на времето, в което те са живяли, техните съвременици, наистина са ги определили като супер странни, наблюдавали са ги много странно, защото техните желания, техните купнежи, техните идеи за това какво би могло да се случи, те наистина за времето си се изглеждали налудничави. Но именно тези хора са правили най-голямата революция и за времето си и останали напред през хилядолетия и векове. Помисли си и за Леонардо да Винчи, и за Никола Тесла. И в съвремето имаме много-много такива гении, които в момента все още хората ги наблюдават по странен начин. Много често си мисля за тези хора, какво ли им е било да се чувстват толкова неразбрани, въпреки че в тяхната глава всичко е изглеждало напълно възможно, въпреки че те не са спирали да търсят начини, но със сигурност не им е било лесно да отстояват себе си, своите идеи, във времена, в които никой друг почти не е вярвал в тях. Разказвал съм ти историята и на Томас Едисън за неговата майка, която така му е вдъхнала сила да продължи да развива себе си, след като е бил изключен от училище. Обаче, сега ще ми кажеш, да, Миленка, обаче всичко това, което ни разказва, се е случило в едни много-много минали времена. Нека обаче да дойдем напред във времето, защото ако онова, което е започнало някъде там в мисълта, в желанието и купнежа на Леонардо да Винчи, днес то вече е абсолютната реалност, ако са трябвали толкова много десетилетия, за да се случат тези метаморфози и тези неща вече за нас да бъдат нещо напълно естествено, хайде сега си помисли какво се случва в нашето съвремие.
не се ли случват всички тези процеси с много по-голяма бързина? Само си помисли как живеем днес и как сме живяли само до преди 10 години, до преди 20 години. Смарт устройствата, с които всеки един разполага буквално в ръката си. Онези възможности, които всяко едно смарт устройство ни дава във всяка една секунда. Буквално държим информационния поток на целия свят в ръката си във всеки един момент. Всички тези неща, които имаме, включително способността ни да се свързваме едни с други, без значение къде се намираме в момента. Всички тези неща, които в момента вече са реално материализирани в нашия живот, някога са били просто в нечия мисъл, просто в нечие е желание да направи живота на хората по-добър. Следиш ли ми мисълта? Всяко нещо, което имаме в момента в живота ни, преди това се е родило като мисъл. И то не просто като мисъл, която еднократно е преминала през съзнанието ни, а като мисъл, която е продължавала упорито и упорито да създава невронни връзки, да си проправя пътища и да кара човека постепенно от мисъл да започва да търси начин така, че да преминава в действие. Всичко, което в момента е материално около теб, е създадено първо в мисълта на някого. И това е абсолютният факт. Колкото и забързани в материята и ежедневието и в динамиката да забравяме, че това е така, това са абсолютните факти. Но нека да ти дам още един пример. Ето от сега, от нашия живот в момента. На последния ни семинар, на който имахме огромното удоволствие да бъдем заедно, беше дошло едно невероятно възхитително момиче, както съм ви казала, там се срещаме наистина невероятни хора. Тя беше пристигнала специално от Белгия, специално за нашия семинар. И когато аз отговарях на един от въпросите, които тя ми зададе, попитах я с какво се занимава, за да мога да илюстрирам това, за което говорих. И тя ми каза, че е дизайнер на торти. Целувки ти изпращам, прекрасно момиче, знаеш коя си. Каза ми, че е дизайнер на торти. И аз тогава точно това разказах на хората. Как се ражда една торта? Нека вземем един такъв пример. Една торта, която е уникат и която никога преди това не е съществувала под никаква форма. Как се ражда, как се случва така, че тази торта да започне да придобива материализация, да започне да става реалност? Ами тя първо започва да се оформя в главата на точно този човек. В зависимост от повода, по който тя трябва да бъде направена. В зависимост, дизайнера на торти избира толкова много неща. Решава ги първо в главата си обаче. Скулптурира цялата композиция първо в главата си. Кои ще са вкусовете, които ще присъстват, от какви елементи ще бъде композирана, в какви цветове, какви неща ще я украсяват. Всички тези неща първо се раждат на ниво мисъл, на ниво невидимо, на ниво пара, ако се върнем на алюзията ни за водата и леда. Първо се случват на ниво невидима, финна, ефирна мисъл. Първо човека създава мисловно идеята, проекта, в общи линии, разбира се, за това, което иска да направи. И чак тогава се впуска, за да набави необходимите продукти. Чак тогава се впуска, за да направи нужните действия, за да започне да създава материята. И най-накрая от това да се роди онова, за което говорим. Всеки един творец, а всички ние в живота си под една или друга форма сме творци, всеки един творец, скулптора, художника, музиканта, шеф-готвача, учителя, ако щеш, всеки един творец първо създава своето изкуство на ниво мисловен процес и след това започва да го създава и да го материализира. Затова е толкова важно осъзнаването, че мислите се превръщат в материя, че мислите се превръщат в нещата, които има около нас. Ние сме тези, които създаваме със своите вибрации, които излъчваме, онова, онази реалност, която се случва около нас. И е толкова важно да не го забравяме, толкова важно да си го напомняме,
че всяка мисъл, която пропускаме да мине през ума ни, има огромно значение, има огромна стойност. И да, тук е много важно да отбележа, защото много от хората, когато чуят това и като че ли спадат в паника и започват да се притесняват и да прецизират едва ли не абсолютно всяка мисъл, която минава през ума им, а повярвай, това никак не е окей. Говорим за онези мисли, които се преповтарят и се връщат отново и отново. Имаш такива мисли, нали? Имаш такива мисли, към които се връщаш отново и отново. Такива мисли, които наистина усещаш, че минават доста пъти през твоя мисловен поток. Ето тези мисли. Не онази мисъл, която веднъж просто е преминала и е потръгнала и е продължила нататък. Ти сам можеш да видиш всичко това в ежедневието си. Колко пъти се случва и понеже енергията се компресира и се забързва, този процес се случва все по-бързо. Колко пъти се случва така, че само да си помислиш за нещо и малко по-късно в деня нещо да ти подскаже за него, да срещнеш някой, който да ти разкаже за него, да прочетеш някоя статия, да видиш някоя снимчица, да ти звънне приятел, който да ти заговори именно за това нещо, което те вълнува толкова много в момента. Мислите, прекрасни и слънчеви хора, имат огромна мощ. Защото всяка мисъл, която се повтаря, започва малко по малко да се сгъстява. Всяка мисъл е като един кълъп, който ти започваш да изливаш. Първо изливаш грубата форма на този кълъп. И после, когато отново и отново отправиш мисли в тази посока, този кълъп започваш да го наливаш със съдържание, започваш да го изпълваш със стойност, започваш да го изпълваш с материя. И малко по малко, в един момент, онова, за което толкова много си мислил, започва да се случва в живота ти. Ето така стават нещата. И точно за това, много често, когато сме заедно на нашите семинари, когато ме срещнете, ми казвате, направо е изумително как работят тези медитации. Аз не правя нищо извън тях, не правя никакви кой знае какви усилия след това. Просто медитирам в посоката, в която имам нужда и след това забравям темата, но виждам как нещата започват да се случват все повече и все повече в живота ми. Особено често ми го казвате за изобилието. Дори ми казвате така понякога заспивам на тези практики, но усещам в живота си как изобилието наистина започва да потича във всички аспекти. То е защото отново и отново упражняваш мисли в тази конкретна посока. Не подценявай способността и огромната сила, която има в теб. Защото когато първоначално човек чуе или си спомни тази информация, може би първоначално повечето хора, които не са изравнени с нея, я отхвърлят и си казват: «О, не, това ми звучи толкова нереално. Как нещо, което не мога да пипна като мисълта, може да се материализира и да приеме някаква форма? Как парата може да се сгъсти и да се превърне в лед?» Също толкова невероятно изглежда, нали? Но е факт, но се случва. И ти си правил този експеримент стотици пъти и вече си уверен, че това е така. Да, в началото е стряскащо. Нима всяка мисъл, която минава през ума ми, материализира. Нима всичко това, което съм привлякал в живота си, дори и не толкова симпатично и любимо, съм го създал аз през своите мисли. Това е най-голямото съпротивление и най-голямото късо съединение, което се случва в главата на хората, особено когато в началото достигне това знание до тях. Но в последствие идва хубавата част. И сега, готов ли си за хубавата новина? Защото ако ти, прекрасно и слънчево същество, имаш силата да създадеш някои не много приятни неща, които имаш в момента в живота си, значи ти имаш силата с промяната на честотата на твоите мисли и вибрациите, които излучваш от теб, да промениш онези нови неща, които да формоват и които да материализират бъдещият ти живот. Не е ли това най-медената мисъл, която мога да ти кажа точно в момента?
Именно силата, която има в теб. Силата да сътворяваш. Силата да създаваш и да съграждаш светове. Само с твоите мисли, чувства и вярвания. И да, всяко нещо, което имаш в живота си, е започнало под някаква форма. Някъде там на невидимо ниво. Някъде на ниво лека ефирна невидима мисъл. И малко по малко тя се е случвала така, че е започвала да се материализира. И когато започнеш да променяш характера на твоите мисли, когато започнеш да осъзнаваш какво е качеството на твоите мисли, когато започнеш през медитация да формуваш и моделираш и да създаваш твоите мисли все по-високочастотни, да излучваш от себе си все по-красиви мисли, чувства и вибрации, то такива са нещата, които те чакат и в живота ти напред. И затова хората казват: да, светът принадлежи на оптимистите. Защото оптимистите са тези, които материализират съзнателно, осъзнато. Всеки един човек изживява реалността благодарение на миналите си мисли, чувства и вярвания. Всеки човек изживява реалността благодарение на миналите си чувства и вярвания. Някои обаче го правят осъзнато. Някои обаче създават, материализират и градят осъзнато. И точно в момента е твоя силен момент. Каква е честотата, която излъчваш в момента? Дали се дразниш на някого? Дали си обиден на някого? Дали лекичко хейтиш зад гърба на някой, който току-що се обърна и си тръгна от теб? Дали си изпълнен с радост за хубавите неща, които се случват на хората, които имат около теб? Честотата на това, което се случва в твоите мисли, защото прекрасно и слънчево същество, има толкова много мисли, които минават през ума ти. Дипак Чопра ги е изчислил по някакъв начин, че около 50 000 мисли минават всеки ден през ума на човек. И нещо, което още по-интересно, е казал, че 49 990 от тях почти същите се повтарят на следващия ден. Тоест, да, ако ти имаш нещо в живота си, което изживяваш в момента, и ако то не е толкова приятно, само с начина, опитвайки се да промениш характера на твоите мисли, опитвайки се да промениш сърцевината на това, което излучваш от себе си, вибрационното поле, което създаваш около себе си, ти започваш да променяш реалността и характера на нещата, които привличаш в твоя живот. Така че, започвай веднага. Усмихни се. Вземи една хубава мисъл точно сега. И именно с нея продължи деня ти натам, през хубавите мисли. И да, знам, че ще срещнеш в деня ти неща, които няма да ти бъдат чак толкова приятни и симпатични. Опитвай се просто да минаваш покрай тях. Не им отдавай от вниманието си, не ги храни с енергията си, не ги храни с мисли в тази посока. Защото всяко нещо, към което отделяш мисли и насочваш вниманието си, ти му отдаваш от твоята енергия и по този начин го правиш все по-плътно и все по-материално. И отново ще кажа, тук не става въпрос за една, две или три мисли. Тук става въпрос за мисли, които честичко насочваш в определена посока. Промени мястото, промени фокуса, промени честотата, в която избираш да насочваш твоите мисли. И аз знам, защото ми казвате и споделяте непрекъснато, че когато започнете да бъдем заедно, когато започнете да присъствате на семинарчета, да слушате лайфчета и да медитирате, живота качествено започва да се променя. Именно поради тази причина. Защото мислите стават неща. Защото мислите създават материята, която живеем в момента. И ако искаш материята, която ще обитаваш след време, да бъде по-добра, да бъде по-здрава, да бъде по-здравословна, именно сега е силния момент, в който да започнеш да надграждаш своите мисли, тяхната честота на излъчване. Вълшебен, истински меден да бъде твоя ден, защото прекрасно и слънчево същество, когато започнеш все повече да навлизаш в нещата, за които си говорим, съм уверена, че животът
става все по-прекрасен. Защото животът прекрасно и слънчево същество е истински прекрасен. Изпращам ти цялата си любов, добронамереност и светлина. И много вярвам, че това лайфче те е заредило и те е намерило в точния момент. Вълшебен да е денят ти. До скоро! Чао-чао!